Да, в петък сутрин на фокус, разбира се, събитията от вчерашния доста неприятен четвъртък вечерта. Как се стигна до това, което видяхте и в кадрите? Агресия, насилие, бомбички, запалени, не само контейнери и бус. Както видяхте, камъните летяха във всички посоки. Кръв, ранени, десетки ранени, не знаем точно колко. Ще направим сега две включвания на Румен Бахов първо, след това на Стоян Нешев, за да видим сутринта как изглежда. Утрото по мъдро ли е от вечерта? Хайде най-напред към Румен Бахов, който ще ни каже къде се намира. Добро утро! Добро утро! Добро утро, Мира Вики, здравейте на всички, които не гледат. Само да уточня за запаления бус в началото. С нощи запаления бус е на общинска полиция. Но с колегата ми, оператор, се намираме в малкото фойе на Министерството на младежта и спорта. Изглежда в това ранно утро доста изпотрошено. Изпотрошени са витрините от към банкомата, също булевард Левски, също така и входната врата, по думите на хора, с които разговарях и очевидци на събитията, входната врата е доста изпотрошена. Има добро утро. Извинявайте, само за момент, да, дамата отива на работа, да покажем вратата и от другата страна. Ами съвсем спокойно, човек може да си провре ръката в фоето на Министерството на младежта и спорта. Остатъци от снощните престрелки. Любопитно е обаче и по думите на хората, с които разговарях, защо тук снощи не е имало полицейски кордон, който да пази подстъпите към Министерството, но вероятно полицейските сили са били ангажирани с много други ситуации, които видяхме на живо в ефира на Нова, но разходката ни показва, че видими следи от атака на Министерството има. Не са успели да проникнат вътре обаче тези, които са атакували. Не са нанесли и никакви други материални щети на фоето. Колчета, антипаркинг устройства, кашпи и всичко друго. Едно от оръжията, с които са били обстрелвани фасадните витрини на Министерството на младежта и спорта. Общо 7 полицаи, журналисти, 10 фенове са били извозени от екипи на столичния авариен отряд и в момента в Княжеската градина има екипи на аварийния отряд, които обхождат, за да видят дали няма още други допълнително след снощните действия причинени щети. Още едно свидетелство от снощните събития. Един доста остър камък, част от гранитно паве или някакъв вид друга настилка, които вероятно са служили за атака. Има още 2 част от боеприпасите, но сега с колегата ми ще се насочим по-скоро към улица Гурко. Тук пред Министерството на младежта и спорта, което е в непосредствена близост до плантата на снощните събития. Пораженията са такива, които ви показахме. Иначе това каре, центъра на София, е спокойно. Движат се автомобили, градският транспорт се движи нормално, хората отиват на работа и страничната фасада на Министерството на младежта и спорта. Тук има повече видими следи, изкъртени преградни пана, колчета, един полузапален контейнер в другата част на улица Гурко. Но по-любопитно е, че в дъното на улица Гурко, на кръстовището с 6 септември, има огромен куп с павета, който ще ви покажем при следващото включване, които са били отбранявани от екип на столичния отряд за аварийна безопасност, за да не могат тези павета да попаднат в ръцете на хората, които с нощи участваха в тези събития. Контейнера от среща, синия горял, неговия побратим от дясно също горял. Това заведение с абсолютно здрави витрини вляво от мен. Сега колегите ми ще го покажа. Изкъртени знаци, колчета, за които с нощи многократно ставаше дума във всички наши включвания. Ето става дума за тези колчета. Едно такова колче, според мен, тежи около минимум 5-6 кг и би могло да се превърне в много сериозно оръжие. Разбира се, не го препоръчвам на никого да го прави. Така е. Цялата преградна решетка в продължение на около 50 метра е изкъртена. Останали са само основите на тези антипаркинг устройства. Горната част е изтръгната с цел да послужи в нощните действия. Там отсреща има знак, изкъртен, а в дъното, както ви казах, на улица Гурко е огромния куп славета, за който ще стане малко по-късно дума, за да ви разкажа нещо и за него. Обиколихме с колегите ми цялата периферия на националния стадион. Всичко е под контрол, спокойно е, почистено е. Съжаление, има доста ранени полицаи,
и фенове. Повтарям още веднъж, изгорелия бус, за който стана дума, е буса на общинска полиция. Тя няма друг бус. Така че служителите на общинска полиция се превръщат от снощи в пешеходци. Тук, на Левски и Гурко, където се разгоряха най-тежките кавички сражения. Всичко е спокойно. Дори в това ранно утро има велосипедисти, без сигнални жилетки и без каски, които просто си карат както искат и където искат. Но това беше едно малко отклонение от темата, която ни е събрала това ранно утро. Министерството на младежта и спорта с пострадали витрини, изкъртени преградни пана и всичко останало е под контрол. Благодарим ти. За Трумен Бахов там има един зъболекарски кабинет денонощен. Не знам дали не е бил ползван вчера. Мога само да гадая. За от някой си избити зъби ли? Да, по предназначение. А иначе това е посоката улица Гурко навътре, в която полицията снощи се опитваше да изтласка протестиращите. Затова и доста са вилняли там. Общината определено ще има доста работа. С огромно съчувствие мислех снощи за хората, които живеят точно в тази част на София. Стоян Нешев включваме сега. Той е пред един от автомобилите, който беше с избити стъкла, изпочупани стъкла от протестиращите снощи. Към теб, Стояне. Стояне, отново добро утро. Само тази кола ли е или има и други, които са в това състояние? Добро утро. Само тази кола поне е видимо тук и тя е една от тези с поражения. Доколкото знаем, има и други коли, които са с по-леки поражения. Нека пак да ви я покажем. Всъщност това е колата собственост на човек, който живее в близката кооперация. А само преди малко следите от погрома снощи бяха изметени буквално от служители на честотата. И тук всъщност може само да се видят останали колчета, паркинг колчета и пътни знаци. Но как се стигна до погрома? Всъщност протестът започна изключително мирно. Събраха се фенове на различни отбори и на двата гранда, включително Левски и ЦСКА, когато изведнъж, поне по данни на СДВР, между различните фенове възниква конфликт и бой. Дали това ще се потвърди, ще чуем малко по-късно, но след този конфликт започват и замеряния с камъни, с павета, с кой каквото има под ръка към полицаите, които бяха на първа линия на стадиона, около стадиона с жилетки антиконфликт. Тогава след предупреждение всъщност се наложи използването на водното оръдие, което изключително рядко се използва. Аз изпомням протестите през 2020 година, тогава на 2 септември, един голям антиправителствен протест. Пак беше водното оръдие сред протестиращите, но всъщност тогава беше пуснат само газ. Сега то беше използвано. Полицията успя да изтласка протестиращите тук по улица Гурко към спортната палата, след което те се разпръснаха по различните улички около спортната палата. Тогава започнаха и тези ексцесии, за които ви показваме от снощи и за които ви разказваме от снощи. Запалванията на кофите с буклук, запалванията на този полицейски бус, а и видяхме и щети по други коли от палежи, щупванията по стъкла на други коли. И всъщност ние в снощи бяхме на улица Гурко, близо до Шишман. Там феновете, които се разбягаха от полицията, идваха, те ту се връщаха към полицията, ту бягаха, тръгнаха в различни посоки. Полицаите пък почнаха да ги преследва, защото бяха на малки групички и в крайна сметка имаше много арести. Това, което ми направи впечатление, дори арести на непълнолетни. Колко са те? Пак казвам, очакваме официален брифинг от СДВР и по въпроса имало ли е полицейско насилие, след като видяхме всички тези кадри в социалните мрежи на полицаи, които бият хора на земята. Ще проследим с интерес този брифинг. Сега обаче сме